Берлин, 1936 година, Олимпиадата, която е трета с българско участие след подновяване на игрите през 1924 година. Под власти на природата са станали първите ни участници. В хармония с природата живее в Разград най-възрастният български участник в Олимпиада, 86-годишният доктор Любен Обретенов. Като младеж получих първа награда с сегашната терминология младежки шампион по спортна гимнастика в България. 36-та година в националната чета, тогава чета беше, не беше спортна гимнастика в Берлин. Колко бяхте на Олимпиадата? Колко души, помните ли? Да, четата ни беше от 7 души. От 7 души беше четата. А как се представихте на Олимпиадата в Берлин, 36-та? Отборно се представихме на 7-во място от 120 отбора, нали? Отборно се представихме. Аз нямах тогава никаква награда, да не забравя да кажа, че от юнашкия събор имам 2 златни медала, като младежки шампион на България по спортна гимнастика. И в Будапеща, да не казах, сребърен и бронзов медал. Какво беше отношението към олимпийците тогава? Тук премии, поощрения, имаше ли някакви? Все едно, че не съществувахме. Не. Не. Смятаха да, как да ви кажа, за нещо малоценно. Аз започнах и съм създател на спорта в България. В смисъл, че от 12-13 годишне почнах да спортувам. Да. И заразих други и те почнаха. Скачахме, фърлихме гюле, копие, диск, скок на височина, скок на дължина. След той почнах да играе, имаше едни упражнения с камъци, така силови упражнения и тях. След той почнах да играя на успоредка, направих си и лос, нали? И така излязох първи на юнашкия събор в България 35-та година. И когато сега аз се отклоних малко, когато в един час по гимнастика, аз разбира се, аз мисля, че го казвам, па ще го повторя. Почнах да играя, прави ръце тогава, то беше сензация. Тогава един ученик от пети гимназиален клас, такива работи да правя, Рътков гледа, пък каза, ще идваш вечер да играя. И почнах вечер да идвам. И влязох в състава на националната чета по гимнастия, ходих в Берлин. И последното ми състезание е на Славянския събор в Югославия. Това беше цялата работа. Вие да зададете някакъв въпрос. Има ли и сега моменти да съжалявате, че сте спортували активно? Не. Не. Ами вижте какво, то е хоби. То е хоби, нали? Не съжалявате? Не, не. И за да работя физическа работа, защото аз вече бях свикнал на физическа работа, нали, на работа, след като завърших медицина, направих се и на виличка и там полека работих, нали, работих. И имам и на лозенци от Триара, и то ми хоби, и сега още ходя там, ама ходя не на работя, има там малко лози, плашат да ми ги работят, защото ми поддържа здравето. Здравето ми поддържа. Е, така може, така съм свикнал, дали, така съм свикнал. Като практикуваш лекар, какво казвахте на пациентите си? Препоръчвахте ли да се занимават със спорт? Ами да. Спорт и движение, да. Вижте какво. Тогава, как да ви кажа,
спорта не беше на голяма, на голяма височина. Не, не беше, не беше. Не, не е като сега, не е като сега. Сега дават им награди, тогава бяхме ни 100% аматьори. Тогава сега им дават, който има златен медал, който олимпийски, 500 лева, 2 медала, 70 лева, сребърен медал, толкова, толкова, и носители на титли 400 лева. Нали? Ей, това е сега. Това нормално ли е, доктор Обретенов, с това вече заплащане, това стимулиране? Вие как го мислите? Коли, високи суми? Не. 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 Спорта не е. Спорта не е бизнес. Не е бизнес спорта. Спорта е за удоволствие и за поддържане на здравето. Удивителен човек се оказа този наш съгражданин, доктор Любен Попов. Много любопитно ни разказваше и за това, че видял Хитлер от така непосредствено разстояние и как цар Борис ги поздравил. И най-важното за духа, който са носили българските юнаци тогава. За това вие вече чухте, че материалните придобивки и стимули не са ги особено вълнували. Това е в времето на доктор Обретенов през 1936 година. Жив и здрав да е, за да ни разказва.